Трябва да го пуснем в кофичката. С вода. Той е по-голям от нея. Трябва да го направим тежко водолаз. Не бе, те ще изядат и после всеки този съединя и съм станал. Отворете му да го гони. Как разкача да е, бе? Изяло аз си не Те са цункат. Цункай го. Ама виж кои зеди идва. Искате се хапи котка. Никой да ме направи, да издика пада. Не смия храняли се така. Кажи здравей на препата. О, бил от кой е Бетрикс, Аз съм от стандарт. От чук-чук. Вържи му крака, Соня, с завой. Как да му вържа кръка? Вържи го тия? Изкарай му паската, ще го върна за опас. Не, направо аз го поставя.